Здравейте, банда! Ето го и първото видео на дълго обещаваният от мен YouTube канал. Реших да го кръстя Nick Bear Prime и ще говоря за всичко свързано с фитнес индустрията, бодибилдинг, състезатели, състезания, хранене, хранителни добавки и въобще тренировки, упражнения, методики, всичко свързано с бодибилдинга и с цялата фитнес индустрия. Днеска съм решил като първо видео да снимам какво точно ям на този етап, как се храня, как си приготвям храната, защо по този начин го правя и така нататък. Сега ще видите всичко нагледно в едно абсолютно непринудено видео. Така, защо реших първото ми видео да бъде свързано с хранене и с това какво се храня аз в момента? Ами, както знаете, човек е това, което яде. И мисля, че, както съм го казвал и много пъти преди, храненето е основният компонент, който определя това дали ще се наречеш човек от фитнес обществото или не. На този етап аз се храня основно без въглехидрати. Въглехидрати приемам само уикенда, събота, неделя. Като преди това 5 дни и половина не приемам никакви въглехидрати. Някои биха го нарекли кето, други биха го нарекли карнивор. За мен понятието няма никакво значение, който както иска така да го наименова. Аз имам основателна причина да не приемам въглехидрати в по-голямата част от времето, защото кръвната ми захар през годините се е покачила. И какво имам предвид през годините? През годините на състезателен бодибилдинг. През годините, в които аз съм ял на всеки 2 часа и половина въглехидратни храни. Ориз, картофи, овесени ядки, плодове и така нататък. Което само по себе си определя и много сериозна работа на панкреаса. Което, разбира се, при някои хора, включително мен, може да доведе до инсулинова резистентност. И аз от една година прецених, че въглехидратите не са ми пръв приятел и затова минах основно на белтъчини и мазнини, които всъщност заменят ролята на въглехидратите като енергиен източник. Нека тръгнем по-далеч в годините, когато човечеството се е зараждало и мъжете основно са били тези, които
са се грижили за набавянето на храна. Какво са правили? С едно копие са ходили и са ловували мамути или каквито и да било животни е имало във времето, в което се е зараждало човечеството, когато сме излизали от пещерите, така да го нарека. И хората са яли само тогава, когато са имали възможност да убият някое животно. Тоест, яли са основно месо и риба. И съответно, предполагам, че са яли и яйца, защото като вторичен продукт животински, нали, тогава е бил наличен. Нали. Никаква друга храна може би не е била налична, не е била открита нито една житна култура. Впоследствие, нали, хората откриват житните култури, почват да ги развиват и човека започва да еволюира. Но нека се върнем преди тази еволюция. Хората са яли основно месо. Хората са яли основно месо и риба. Това е. И съдейки по старинни, антични рисунки по пещерите, ще видим, че тогава човекът е бил доста атлетичен, мускулест. Не е имало затлъстявания, не е имало пълни хора, не е имало това хранително разхищение, което го има в днешни дни. Така че, ако изходя от това първобитно човешко същество, мисля, че няма да сгреша. И ако сме устроени да ядем основно месо, риба и яйца, защо сега да не го правим? Защо сега да не го направим като нещо основно? Като нещо, което определя нашата хранителна култура. Като нещо, което няма да доведе до инсулинова резистентност. Като нещо, което няма да доведе до затлъстяване, до каквито и да било здравословни проблеми. От година, може би, реших да заменя въглехидратните храни с такива, които ми носят мазнини. И искам да кажа нещо, което е много важно за това, което аз правя и което съветвам всички хора, не занимаващи се с състезателен бодибилдинг. А то е: има незаменими аминокиселини и незаменими масни киселини. Няма незаменими въглехидрати. Запомнете го това. Няма незаменими въглехидрати. Тоест, както в Спортна академия доцент Боянов имаше навика да казва, ако случайно поради някаква причина ви заключат в една килия и ви дадат един избор на храна, какво бихте избрали? Естествено, че ще изберем месо. Защо? Защото месото ще ви даде незаменимите аминокиселини и незаменимите масни киселини. Естествено, тук искам да вмъкна, че когато
приемаме храни, които не съдържат въглехидрати. И нека да приемем факта, че да речем едем само пилешко, без кожата, което е само чист протеин реално, чист белтък, чиста белтъчина. Как тогава бихме си набавили нужната енергия? Ами много просто. Значи част от тези незаменими аминокиселини се превръщат в глюкоза, разбирай гликоген, което всъщност е енергийната субстанция, даваща енергия на мускулите и също така складираща се като запас енергия в черния дроб. Как аз приготвям моята храна? Така, значи ето ми яйчица, които ще приготвя в краве масло. Това също е един вторичен животински продукт, който аз използвам за готвене. И в случая ще си направя 6 яйца. Така, на сълцето. На сълцето върху тигана. Чаквам го да се разтопи. И като се разтопи, ще си чукна 6 яйца. Имайте предвид, че днес съм правил 30 минути кардио, както почти всяка сутрин. И всъщност това ще ми бъде първото хранене за деня. Шест яйчица. Значи не отделям жълтъците, т.е. ям ги цели. Защо? Защото в жълтъците се намира мазнината, аз имам нужда от нея.
когато не ядеш въглехидрати, трябва да приемаш енергия под формата на мазнини. Каква е другата разлика? Преди като бях състезател и ядях по 6, 7, 8 пъти на ден, тогава мазнини почти не съм приемал, защото идеята е да си релефен и съответно и също така да имаш и заредени мускулни групи с гликоген, заредена мускулатура, зареден черен дроб с гликоген и съответно съм приемал доста големи количества въглехидрати. Сега, когато съм заменил въглехидратите с мазнини, мазнините са един енергиен източник, който дава енергия на тялото за много продължителен период от време. И съответно вече нямам нужда от толкова много хранения на ден. В момента се храня веднъж или 2 пъти на ден, основно 2 пъти. Значи първото ми хранене е сутрин след като приключа кардиото и второто ми хранене е след обяд, късния след обяд вечер, когато съм приключил и тренировката с тежестите за деня. Ползвам йодирана сол. Защото йода е незаменим минерал, който ние имаме нужда да приемаме. Тоест аз ви препоръчвам, като солите, да солите с йодирана сол, а не с каква да е. Ето да ги яйцата. Още мъничко. Така, използвам на горещения тиган да си сготвя и месото. Хвърлям няколко пържолки, в случая са свински брат. Значи, имайте предвид, че това, което говоря в момента, не се отнася за състезатели по бодибилдинг и съответните дивизии. Това, което говоря в момента, е основно за хора, които искат да водят здравословен начин на живот, да не прекаляват с храненето, да ядат нужните, правилните храни и пак да са си активни в залата, като по-сериозно трениране и така нататък. Аз мисля, че този тип хранене е много подходящ за хора, които имат излишно тегло под формата на подкожна мазнина, която искат да премахнат. И мисля, че това е най-оптималният начин на хранене, който би им помогнал да се отърват от излишната подкожна мазнина. Само фактът, че не приемат въглехидратни храни и това само по себе си определя, че
че няма да отделят постоянно, панкреаса им няма да отделя постоянно инсулин. Няма да имат причина да се страхуват, че мазнината, която приемат, т.е. повечето мазнина, която приемат от такъв тип хранене, би се отложила като подкожна мазнина. Това няма шанс да стане. Защото просто панкреаса няма да прави такива пикове, каквито би направил, ако приемаме въглехидратна храна. Слагам соло и на месото, йодирана. Ето така изглеждат. Значи имаме 6 яйца. И както в модерните менюта много често може да срещнем, върху канапе от случая 6 яйца. А какво е това нещо, което ще е върху канапетовите яйца? Сега ще ви покажа. Перфектно и уникално вкусно. Така, аз сега да се храня. А на вас пожелавам да сте здрави и да се вслушвате в това, което говоря. Чао, банда! До следващия път!